Здравейте отново, приятели и любители на пътешествията! Днес ще посетим една крепост, където са се водили няколко обсади, една от които е продължила цели 88 дни, начало с военачалника на крепостта Кракра. Това е прочутата средновековна пернишка крепост, за която се смята, че е построена по времето на хан Омуртаг. За повече подробности към епизода и социалните мрежи съм оставил линкове в описанието. А сега към епизода. Пернишката крепост Кракра е средновековна крепост, разположена в югозападната част на град Перник, на неголямо скалисто плато. Ако пристигате от София, ще сте там за по-малко от 45 минути. Обектът разполага с достатъчно голям паркинг, непосредствено пред самия вход. Към момента на заснемане на видеото, входна такса не се изисква. Намираме се в Перник и сме при средновековната крепост Кракра. Сега ще пообиколим да видим как стоят нещата тук. За момента няма абсолютно никакви хора. И доста спокойно. Както виждате около мен, няма никой. Има табела, информационна табела на входа. И сега минаваме по стълбите нагоре, за да разгледаме самата крепост. Има някаква котка, която тук ме следва. Така минаваме по стълбите и да видим каква гледка ще се открие отгоре. Добре, вече сме горе, не са много стъпалата, така че и децата ще се справят доста бързо и без никакви затруднения. Добре, заслужава си, гледката е много яка. Сега ще ви покажа. Запазените останки очертават многоъгълна крепост, за която се смята, че е построена по времето на хан Омуртаг. Археолозите откриват останки, които показват, че крепост на това място е съществувала още през 6-5 век преди новата ера. Крепостната стена е с дебелина 2 метра и очертанията изследват естествените извивки на платото. От крепостта се открива изглед към местността Кървавото. Според легендата, през 1016 година Кракра устоява на 88-дневна обсада, при която загиват много византийци. От тук идва и името на местността. Мястото на крепостта е било със силно стратегическо значение. Тя се свързва с името на военачалника на крепостта Кракра Пернишки, който е водил самостоятелни военни действия срещу Византийската империя. Той е бил виден болярин и владетел на града по времето на българския цар Самуил, така описан в византийските хроники от това време. Кракра е български велможа и военачалник, живял през втората половина на 10 и началото на 11 век. По време на войните между Самуил и Византия, Кракра отбранява Пернишката крепост и нанася 2 поражения на византийския император Василий II Българоубиец, който се мъчи да я превземе. Хрониките го описат още като един праведен и честен мъж, който не търпял подкупността и винаги бил отлично подготвен за военни дела. При последния владетел на Първото българско царство, Иван Владислав, Кракра управлява обширна област, включваща 35 крепости. В края на 10 и в началото на 11 век, центърът на военните действия между България и Византия се премества в западните български земи. Първата обсада на Перник е през 1004 година, когато Кракра отбива както пристъпите срещу крепостта, така и опитите на императора да го привлече на своя страна. Втората обсада е през 1016 година и продължава близо 3 месеца със същият резултат. Византийците са принудени да отстъпят, след като претърпяват сериозни загуби. През 1017 година, докато византийците опустошават южните предели на държавата, пернишкият военачалник подготвя контрнастъпление от север. Планът му е осуетен, тъй като печенегите, които населяват земите на север от Дунав, отказват да се присъединят към българската войска. Скоро след гибелта на цар Иван Владислав, през февруари 1018 година, Кракра се подчинява на Василий II, заедно с подвластните си градове и в замяна на това достоен с титлата патриций. Освен запазените основи на жилищни сгради, посетителите могат да различат и основите на 3 християнски храма – кръстокуполната черква, голямата трикорабна базилика и една от малкото известни двуетажни припортни черкви гробници. Тук археолозите откриват и сребърен печат на цар Петър, единственият намерен досега сребърен печат на владетел от това време. Според легендата, именно тук царят е прекарал известно време на пътя си за срещата с свети Иван Рилски. Сега, докато се спускам по алеята надолу, виждам дясно от мен мега якия катапулт. Ето го къде се намира зад мен. Сега ще им по-близо да го покажа. Вече, между другото, започват да прииждат хора. В момента е около 11 часа. Приятно е, прохладно, изолирано, няма много шум. Да не кажа, почти никакъв шум не се долавя от минаващите коли долу по улицата. Така че е едно доста приятно място, на което може да отделите време за своят пикник. През 2013 година община Перник реализира проект за подобряване на крепостта и свързаната с нея инфраструктура.
Ъгловата кула и западната порта на крепостта са визуализирани с алтернативни материали. Отремонтирани са всички подходи към средновековната крепост, а пътят до нея е изцяло реновиран. Изграден също така е атракцион наблюдателна кула. Удобни и добре изградени алеи осигуряват достъп на посетителите до допълнителната атракция за туристите – катапулти и стенобойни оръжия. Върху крепостните стени са монтирани панорамни платформи, които предлагат на посетителите възможност да видят целия град и околностите. Историците смятат, че крепостта Перник е създадена след 809, когато хан Крум присъединява към българските земи и териториите на днешна София и околностите. Дълго време преди идването на хан Крум, тези земи са били населявани от траките. Чрез археологически проучвания е установено, че на място на крепостта преди нейното построяване е съществувало такийско селище с неголеми размери. Кракра е една от големите български крепости. Самото ограждение е имало дължина от близо 800 метра. Историците смятат, че крепостта изпълнява защитни функции преди преминаването на кръстоносците от Третия кръстоносен поход. След това крепостта е била изоставена и не е била използвана. Хубавото на тези места е, че винаги се запознаеш с интересни хора. Допреди малко нямаше почти никой, но вече, както казах, започнаха да прииждат хора и е много удобно за пикник, отдих, въобще атмосферата е много яка. Било е поддържано преди, човек с който се познах преди малко, разговорихме се, много приятен човек, както се изрази той, Бойко, но не Борисов. Така че поздрави. Разказваме на две на три тук за нещата и тъжното е просто, че не се поддържа. Долу на входа всъщност в началото, като дойдох, бях първи и нямаше такса, бях учуден, защото все пак мястото не е малко, доста е голямо и иска наистина поддръжка, но предполагам, че влизат доста средства в поддръжка. Добре, приятели, това е. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако това е така, разбира се, моля ви, подкрепете ме с един лайк, абонирайте се, коментирайте и не забравяйте да споделите и да следите. И сега, понеже графика е плътен, заминаваме към следващото място. До скоро!